Здравейте, това сме аз и моят приятел Коев. И сега ще играм 3008 и ще се направим къща. Очевидно на яката. Кога правим къща? Да, в момента правим. Така. Добре, че не ми бъгва. Добре, че не намерихме започната къща и сега ще я довършим. Била е започната малко, ама... Тези неща много ми пречат. Аз ще ги премахна. Ето, слизат долу. Там, хора, освен, че трябва да се сабскрайбнете на Мика, защото ако не се сабскрайбнете, край с вас. Коев го каза? И хора, трябва да се абонирате за всички канали, които поне аз участвам. За жалост Мика още не е участвала. Например, хора, абонирайте се също и за Тока и Вето, понеже тя е наша приятелка. Но трябва да се абонирате повече за Мика. Да, защото само една тайна, не казвате на никого, че ние сме гаджета. Всички знаят това. Сега го разбирате, ама... Някой само. Качва се по стълбата. Не виждам. Защото си сляпа. Копчета и война. Абе. Аз си бягах, мен ме е страх, аз си бягах. Как си избягал, бе? Бягам към нашата къща. The store is not closed. Please exit the building. No. Мързи ме. The store is now closed. Please exit the building. Oh, what the fuck was that? Хора, извинявайте, че обсъвам. Аз ще клекна тук. Какво да правим? Никой няма идея. Аз ще погледна малко. Кой, какво си взел току-що? Защо си взел тавана? Не, това не е тавана. Или е? Ето ми го допълни и го изчакайте. Айде, готово. Това не е готов. Excuse me. The store is now closed. Please exit the building. Excuse me. The store is not closed. Please exit the building. The store is foul closed. Excuse me. This door is foul closed. Please exit the building. Коев, кое избираш? Зелено или розово? Зелено, розово или жълто-бяло? Зелено, розово или жълто-бяло? Бяло. Кое избираш, Коев? Какво? Ей! Розово. Добре, взимай. Аз ще я взема зелено. Кога сигурно си чуеш къде съм? Виждам те. Хора, виждате ли ми лага? Но само че аз трябва да се обърна към теб, за да виждат лага. Чакай, сега ще го видят. Вижте, кое входи баси бавно, когато... Мика, качва се по стълбата бързо. Какво? Аз падна. Мика, айде бързо се качва преди да се умрял. Ели, си направи waypoint. Waypoint. Той идва.
Дай ми бързо. Как да се качат тук? Ето тука. Отиди, давай. Не е нужда да клякаш. О, фак, паднах. Лошо. Аз излизам. Юх. Вече те връщам. Аз не искам да бягам обаче. Аз ще бягам като луд. Мам, да ми ямайте. Хора, абонирайте се, пак ви го казвам. Или дайте лайк. Разбрахте ли? Ако не сте разбрали, ще получите шамар от мен. Разбрахте ли, хора? Защото аз давам хубави шамарчета. Така че се съскръбнете. Един път, не помня кой беше ревал от тебе, кой е. Защото ти му даде баши големия шамар. Нещо беше Никола. Да. Където се фукаше. Аз първи год винаги му удрях някакви шамарчета. Да. Даже Никола от нашия клас може да потвърди, че да, може си шамарче. Само че той не участва в видеята ми. Да, ще участвам в повечето от тях, защото аз съм този, който... Уапа! Аз имам малко. Какъв ти графика за снимане? Графика се снимаме. Да. Какво имаш предвид? Нямам предвид кога снимаш и кога не снимаш. В момента снимам. Да, принцип, който е, например... Аз нямам график. Имам... Не знам, но виждам някаква женка. Обикаля около нашата къща. Валко! Добре. О, виждам една женка. Ма тя е нашата женка, бе. Идела при мен. Разгледам на този задник. О, ми каза, имам много хубаво да правя. Съм пред много нет. Началам ще се чекам. Не знам, че не един телевизор. Ей, аз го захваш. Добре. Не се ласка. Защо? Искам да видиш нещо на телевизора. Аз ще направя нещо като за слизане. Няма ли да видиш какво Аз сега търся да го... Искаш ли да взема един... такова. Да взема един прозорец. А сега ще взема един прозорец. Какво ни е прозорец? Не знам. Да прилича повече на къща. Макар че ние ще имаме съседи.
Кои са те? Къщата до нас. Вика, айде скачай. Не, да се осъществя както да излезе Тук има паднал стуба. Това е идеално. Така ще се качваме по-лесно. Направя по-дълго. Така ще се качваме по-бързо. По-лесно също. Видиш, Прозорец. Главата си. Не, защо ми върти? Вече няма А ти си взела диван, бе. взела диван. Това ти съм за женки, няма да не го или нещо подобно. Какво ни е нужно? Клас, какво ни е нужно за къщата? Ще продължиш билет. Окей? Нико. Ника! Да. Значи, слушай, ако, например, лесно да знаеш да продължиш играта. Не знае коя нощ е. Excuse me. The store is now closed. Please exit the building. О, не. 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 Не, не, не. Ето мляко. Ще умрем. Мика, ето ти мляко. Мляко? Ето виж. Това е рибка, бе. Това е знак с рибки. Ето ти вода тогава. Не мога. Да си изкушиш. Бр. Мика, искам да гледаш към мен, за да видят хората как танцувам през червената нощ. Когато някой... Вижте сега, хора, е червена нощ. И най-опасното, защото идва някакъв гигантски продавач, доколкото ми обясняваше кой е. Бр. Виждате ли ме, хора? Аз танцувам. Аха. Слей. Слей. Ело. Мика, имам чувство, сега искам да летя. Ти летиш. Мика, ако ти створили нещо подобно, продължи видеото, понеже имам 3% и Служи се зарядното, бе, брат, бе. Моля ти се, бе. не мога зарядно. Тя има 2% и не ми дава. Бро. Но аз не виждам гигант. Аз не виждам гигант.
и може друг човек пак да се абонира, това пак ще аз пускам. Аз не виждам никого. Вика, много страшно изглеждаш, когато гледаш червената нощ. Прав си. Все едно някой бил целият магазин. Все едно магазин е покрит с кръв. Никога не съм била Никога не съм била в 3008, когато вирее 100-ната нощ. И сега ако преживеям направо, ще се спукам. А ти ли си преживяла такива дни? О, Мика, помощ. Помощ! Не мога да скача. Качвай се веднагически, господине. Нали не се снима как падна? Не съм сложила за там, а за тук. Мика, гледай. Аз ще сложа waypoint. Мика, гледай ме. Бра, ма не дей да ходиш там. Що, те така са, поне това една-две минути ще ми е паднала батерията. Оставам се цялото към храна. Не тук. Сложи я при мен. Поне да има нещо за мен. Не я пускай. Защо изчезна? Таблета ми пада. Таблета ми има 0% буквално и още не ми е паднала. Ма защо ми затваряш? Еми не знам, не ми е паднала батерия. Съжалявам, хора. Явно ще прекратя това красиво видео. Макар че е много яко. Съжалявам, хора. Поне ще го снимам. И тук вътре. Довиждане. Много съжалявам. Това ще ли наричат?
Съжалявам.